I čekam Angela Beberonka. Hajda, hajda, ha, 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 ha. Okej! Yaşa pırlıpa. Okey, sa. Solo para mani pırlıpa, solo para mani pırlıp. Оригинална музика на Данъче Базарова, директно от Бентинчен Шокера за шампионите на Англия. Айде сега събратята! И човека продължава да се пали пара. Всички се седръжки, да си гватят къщи. Първа, втора, трета емоция. Дай, Мишо, дай на промоция. Асенчо, сили си темаката на микрофони. Има са! Има са! Соло барабани! Оригинална музика на Данъче Базарова за властелините на Европа! За тръбата братя за Петю, Мариан, Мишо и тяхните принцеси! И за техния зет, и за техната дъщеричка! И за най-щастливите родители много специални поздрави! За шефа и шефката на фамилията! За батя ми Кали Кака Дудушка! Всичко е по ноти! Праскан са пътноти! Прожекторите спратя и така уловата! С късите болишки! Награда развиждата! На купона са! Вие полудайте! Идемо! Иена са! Асене! Адила Чима! Ишача! Само с европейския кръстник за Петя Дияка! Идемо, Петя! Яша Мариана, Яша Марианка! Хайде! Come on! Уйда! Салтио! И се саго! Пусти си турбото, след малко ще мина. Айде бе, Мишо, ти си машина. Пусти си турбото, след малко ще мина. Айде, Марияне, дай машина. Айде, Яша Мишо, идемо! Газ! Айде, Петьо, ти си Петьо! Соло барабани! Покажи на тези хора как се прави, как се дърпа! Покажи на тези хора как се дърпа, как се папа, как се мята,
Цупки се дабе и дабе, дабе и дабе. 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 Укаса бум, бау, уаца гарагу, вау. Целият квартал стана кашкава, укаса бум, бау, уаца гарагу, вау. Целият квартал стана кашкава. Уникална музикална подаръци, Българи. За тримата братя съберем Петьо и Мишо, дядите принцеси. Айде, дядо Калчо! Пусти! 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 Село Брамани! Поздравите се за нашия сен за Мариан от новото предаване Честът на мама по BTV Lady. Окей! Come on! Петьо! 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 Мариане! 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 Айде Мишо сега! Ела тука! Ела тука! Come on! Сол! Сол! За тръбата, братя! Идемо! Яша! Яша Петьо! Идемо са! Я! Село Брамани! И така, този поздрав е много специално директно. От татко кани мама до душка иска да поздравя своя поздрав, своя живот, своите деца, своите прекрасни 7 внуци, като пошивават да живеят все така щастливо, в любов и мир. Поздравите се за Мишо, за Филипа, за Дианка, Петьо. Поздрави за Мариан и Мариана. Поздрави за нашия зет и за нашата дъщеричка Катя и Мариан. Покажи на тази хора как се прави, как се дърпа, как се папа. Покажи на тази хора как се прави, как се дърпа, как се папа. Кючека продължава, да аз съм бали бара, всички се дръжки, аз си води вкъщи. Първа, втора, трета емоция, дай Мариане, дай на промоция. Яшо, Мишо, яшо! Яшо, идемо! И така, Мишо, покажи как прави чашките! Цът! Покажи как прави банкомата, брат ми! Така, 1, 2, 3, 4, транзакция, мистер!